Извинения към софиянци за новата наредба за шума поднесе Венци Мицов. Според него, шумопроизвеждащите дейности не са описани достатъчно коректно и могат да доведат до хаос и злоупотреби. Какви точно? За обяснение и разяснение, преди да е станало прекалено шумно, поканихме самия Венци Мицов и вносителят на наредбата Иван Илиев, председател на комисията по обществен ред и сигурност. Здравейте! Здравейте, здравейте. Драго ни е да ви видим. Сега, какво е новото първо да кажем на тази наредба, като за обществения ред, не е за шума? Ако позволите няколко думи, новото на наредбата е това, че старата наредба беше от 92-та година. На практика приета 93-та от Общинския съвет с няколко редакции. 2011-та година направихме опит да я актуализираме изцяло. Съдът върна наредбата, тъй като каза, че ние сме си превишили правата и се опитваме да регулираме неща, които законът не ни е дал като, например, право да го правим. Като почнете от темата за шума, почнете от темата за домашните дейности и всякакви други такива неща, които ние в тази си редакция вече сме направили така, както трябва да бъдат, т.е. това, което ни дава закона като възможност. Има различни нови елементи в наредбата, които са по отношение на шума. Това е много дискутирана тема. Най-много жалби в Столична община идват именно от шума. Ама кажете, кои са тези нови... Така, обезпечаваме следните дейности. Първо, това са обществените пространства, където се забраняват шумни дейности между 8 и 22 часа. Също така това са и различните мероприятия на тези обществени пространства пак в същото време. Това са фойерверките след 22 часа, които също са сериозен източник на шум. Те никога няма да спрат, нали? Знаете фойерверките. Особено в крайните квартали за рождени дни, именни дни, не те хората. Нашата работа като законодатели и като отговорни пред обществото е да направим такива разпоредби, които да балансират обществения интерес. На нова година сме ги оставили до 1 часа през нощта да гърмят, за да може да си провеждат нормално честванията за празника. Също така, много важен аспект. Ето сега ми казват моите колеги, че в Хаджи Димитър, например, всеки ден е нова година, аз същото мога да го потвърдя за младост и за обеля. Младост, да. Когато моето дете ме попита, още не можеше да говоря, ама гледаше, нали, по никое време, зря аз му казах, че това са селяни, защото не знаех по какъв друг начин да му обясна тези явления. Аз не искам да ги квалифицирам. Аз го казвам. Моята задача и задачата на вносителите е била да се концентрираме върху, максимално върху проблемите на хората и да се опитаме да ги решим, за да завърши с новите неща. Да. Ограничения на шумните дейности на строежите в съответни интервали от времето, и като има дейности като пробиване, къртене, разбиване на бетон, които наистина са шумни, там също сме ги ограничили. През уикенда даже има по-големи ограничения. Да. И последното, за което сигурно ще си говорим днес, това е шумът от домашни дейности и съседи. Защото той е голям бич, хората се оплакват непрекъснато, всякакви проблеми има, ремонти и музикални инструменти, каквото се сети. И скандали има, аз не видях да сте ги ограничили скандалите между хората, пък то това най-травмиращия момент, мен ако ме. Сега, може би е хубаво да се каже тук, че ние се осланяме на два неработещи закона, за да създадем една не особено добре работеща наредба. Един е закона за шума, който се е някакви редакции, там има и, нали, Валери Симеонов се включи много активно, а другия е не особено добре работещият закон за етажна собственост. Фактически, какво се случва и кои са двете неща, които... Това ли е ябълката на раздора? Не, ябълката на раздора, всъщност, доколкото въобще съществува ябълка на раздора, това е един сгрешен фундамент. Ние това с колегата Илиев си го говорим от няколко месеца. Сгрешеният фундамент е, че това, че няма дефиниция какво е звук, какво е тон и какво е шум. Тук за зрителите мога да помогна, защото това е нещо, което се изучава и по физика, и по акустика, и по елементарна теория на музиката. Само преди всичко, да което, да, всичко, което съществува като трептене на тяло, да, в акустична среда, т.е. е това, това е звук. Звукът може да бъде тон, може да бъде шум. Шум е звукът, когато той няма определена височина и равномерно трептене, но когато има определена височина, равномерно трептене и определен брой хармоници, то е звук. Тоест, когато детето ви свири на инструмент, то не произвежда шум, то произвежда тон. А когато Чичо Георги с хилтито кърти, той произвежда шум. И това са двете различни неща, които... Какво ме интересува тази разлика при положение, че и двамата ми пречат да спя? Или ми пречат на бебето? Разбира се, че не могат да ти пречат да спиш. Разбира се, че трябва да има ограничение в часовете. Тук нямаме спор. Въобще, дори ние не сме провели този разговор, но с удоволствие бих го провел с колегата Илиев. В събота и в неделя дори е логично часовете, в които да не може да се прави това, да са доста по-различни, отколкото тези през седмица, да кажем. Спора е в това, че ние приравняваме детето, което свири на инструмент, с Чичо Георги с хилтито. И в събота и неделя това дете, за да може да свири и се упражнява, то трябва да поиска разрешение от етажната собственост. Поне според логиката на наредбата, която мисля, че господин Илиев ще го потвърди това нещо. Абсолютно вярно.
Тук проблемът даже би го доразвил. Има много жалби на гражданите, те казват така. Ми, примерно, съседа отгоре свири на барабани. Омръзна ни да ни притеснява събота и неделя, детето не може да се наспи, не може да си научи уроците, не може да се подготви, бебето плаче и така нататък. Има някои, които свират на пиано. Така е, да. Те свират хубаво, лошо, няма значение, обаче ми пречат. Не мога да се концентрирам, не мога да си върша работата. На обществените обсъждания, които и господин Мицов беше, те траеха повече от 40 дни. Имаше две на живо с 150 страници предложения на гражданите. Вътре предложенията бяха много радикални. Примерно, забрана на свирането на инструменти в къщи, в домашни условия, ако се касае за професионално свиране. Тотална забрана на концертите в София, на открито. Да, тотална. Тотална забрана. Имаше искане да се премахне, да, примерно, пазара, този антикварния при Александър Невски, защото пречил и така нататък. Но не е в това въпрос. Значи, колега Илиев, по принцип барабанистите и да разполагат с така наречените глухи барабани, с които могат да свирят. Също там проблемът има решение. Супер. Проблемът няма решение, когато се свири на флейта, на кларинет, на тромпет, на тромбон и така нататък. Ние сме ги ограничили във времето и в пространството. Само че децата в понеделник до петък, които свирят, те обикновено свирят в училище. От понеделник до петък или някъде другаде, те имат време да се упражняват събота и неделя вкъщи. Когато им отнемем това време, ние излъчваме един много лош сигнал. Ние им казваме на тези деца, че ние ги смятаме за шум. И че тези деца не могат да свирят и се упражняват вкъщи. Те от колко до колко часа имат право изобщо? Те нямат. Да, тук въпросът е. Нямат. Те нямат право. Казали сме така. В този член, който касае домашни дейности и съседи, първо никъде не фигурира понятието свиране на музикални инструменти. Господин Мицов априори го свежда към понятието шум. Защо? Защо? То е така. Защото в закона е записано, че шумът е вредно или нежелано въздействие на звук. И аз винаги мога на тази база така, да подам сигнал, на тази сигнал, база че вие може да подадете сигнал. Логиката, нали, житейската логика каква е? Някой свири на пиано. Ако не пречи на съседите си, няма кой да подаде сигнал. Ако винаги има някой леле, пречи, която и пречи на съседите си, тогава съответно трябва да се съобразява с някакви норми, за да не им пречи. Вижте, тези норми, тези това норми е са логиката. Тези норми са, то е просто като фасул. Нормите са колко силно свириш. Просто като фасул. Ако ти свириш по-силно, отколкото е позволено. Между другото, имаме една скала тук, едно са тя е международна. Кога един звук е преминава сферата на поносимото, тук виждаме над 60 децибела, вече почваме да говорим за звуци, които дразнят. Така. И от тук нагоре вече отиваме и тук са разделени по най-различен начин. Вече най-голямото поражение 140 децибела и така нататък. В смисъл, това е една скала, която съвсем спокойно бихме могли да приложим към абсолютно всяка наредба. Тоест, как би могла да се приложи тази скала? Кой ще мери? По същия начин, по който ще се приложи и сега наредбата. Кой ще дойде вкъщи, да те санкционира и как ще се случи това, да, да видим? Една секунда само 0889483038 0589483085 са телефоните, на които може да шумите колкото си искате през следващите 20 минути. Очакваме вашите обаждания и въпроси. Като говорим за скали, Международната здравна организация сега изведе с един доклад с препоръки към държавите по отношение на стойности на шума, на звуците изобщо, които имат вредно въздействие. Господин Мицов сигурно ще погледне. Там има малко по-различни стойности, но не това е основното. Каква е целта на тази наредба? Целта на тази наредба е да дадем на контролните органи по наредбата възможност да съблюдават съответните норми на наредбата. Тоест да взимат отношение. Какво означава това на практика? Някой ви шуми. Вие се обаждате на полицията. Събота или неделя, примерно, говоря. Те няма да дойдат да мерят. Те са контролни органи. Имат право, съгласно техните правомощия, защото законът ги оправомощил да взимат отношение по тези проблеми. Те носят глава на раменете си, отиват и установяват. Има ли нарушение по наредбата или няма? Ако те са сгрешили, какви това са пада критерии в съда. Критерии за това какви са стойностите на шума, звука и така нататък в децибели, няма, защото законът не е дал възможност да бъдат написани такива критерии. Ще ви преведа на прост език. Вие имате дете, което искате да получи едно добро образование, понеже в София музикалното училище, да кажем, е едно училище, което дава наистина страхотно образование, повечето деца да са ни живи и здрави, в момента печелят медали и така носят слава на страната ни. Както се вижда, въпреки нейните усилия, не благодарение на тях. Малкият Иванчо репетира за конкурс, ще ходи на конкурс в Чехия, репетира фантазия промтют Шопен до диез минор, идва полиция, казва, че той е нарушител и ви налага глоба от 300 лева. Преведох ви го на обикновен език, така ли, господин Диев? Защо идва полицията? Да видим какво казва наредбата. Шопен е шум. Наредбата казва така, в отделнищите дни има съответни интервали, които не иска съдържение.
От 8 ето до 2 сега, и от 4 от 2 до 4 до детето 22. Никой няма право. Абсурд е от 2 до 4. Даже можем да говорим за по-големи интервали. Това дете или няма да свири, има ли право да свири, че колко си... От 16 до 22. Значи, ама не в събота и неделя. Да, събота и неделя обаче за какво става въпрос? Там е по-стрикна нормата. Там се иска съгласието на засегнатите съседи. Защо? Защото майката с бебето, които спят отдолу, те имат някакви по-различни нужди. Разбирам нуждите на детето, обаче разбирам нуждите и на майката. И трябва по някакъв начин да балансираме обществения интерес. Възможните решения са, пращате си детето да свири в студио срещу 40 лева на ден, на час, дали? За да можете да бъдете изрядни спрямо тази наредба, да речем. Или казвате на детето, ти няма да се занимаваш музика, защото това е шум, ще дойде чичо милиционер и ще го уби с 300 лева. Имаме двама зрители, вероятно, с отношение по темата, да ги чуем. Здравейте, как се казвате, откъде сте, спрете си телевизора, моля ви. Здравейте. Не, здравейте. Вие сте. Ало, чуваме ли се? Да. Обаждам се от село Беласица долу, Петричко, Иван се казвам. Само да ви кажа нещо, че когато някой свири, не е толкова голям проблема, а до това господата го казаха колко шумно свири и какво точно свири. На нас тук неколкократно ни спират пред нова година, преди новогодишните празници, участвам в група за кукери. Спират ми тренировките, в които тренировки или репетиции участват няколко чифта чанове и един-два малки тъпана и сме в затворени помещения. Да. В същото време, в близост до село Белайца, се отвори фабрика или така наречения завод за пелети, на който дробилката шуми на няколко стотин метра и селото не се чува нищо през деня какво говориш. А на нас ни извикаха полиция многократно за два чифта чанове. Чудесен пример. Тук е въпросът, бизнеса ли допускаме напред или ние, които се занимаваме с празници, било добре, то, благодаря ви, чуваме още един зрител и коментираме и вашия въпрос. Ало, как се казвате? Откъде сте? Как сте? Да. От Велико Търново се обаждам. Искам да помоля господин Венци Вицов да поздрави Велико Търново. Великотърновската полиция с песента «Хора от народа» и Великотърновската борса с «Здрав се с ног». От нашата база да бъде... Само пънк и хеви метал, нали знаеш? Добре. Хеви метала, между другото, е доста така активна музика и господин Мицов, ако реши да свири на хеви метал с група в къщи, съответно ще има проблеми с наредбата, защото някой съсед ще се оплачи. Но неговия възможен вариант е следния. Отива през съседите и казва хора, така и така, тая седмица искам да тренирам, да репетирам, да спира. Не искам да им преча. Обещавам ви, между другото, да ви заведа, приемам го това като предизвикателство, да ви заведа на хеви метал концерт. Защото тази музика, между другото, си има своите достоинства. Впрочем, тя използва много активно и симфоничните оркестри напоследък. Тя е една от любимата има, това е така друга ли? Тема. А коя ви е любимата група, да разберем? Ми, какво да ви кажа, аз съм старомоден. Mm-hmm. Предпочитам по-стари групи, Металика ми е така... Супер, значи може да стиснем ръцете. Любимите групи. Metallica, за новите вече нямам време да ги следя. Колеги, така още ли иначе... да казвам това, което ми казахте да кажа, или да си продължаваме за музиката, да кажа, значи... На булевард Петлешков в Хаджи Димитър отново. Тук имаме силен контингент. Са слушали дробилката на Столична община от 2 до 4 преди няколко дни. Да. Ако ми позволите малко и по отношение на строително-монтажните дейности на строежи. Там в забраните сме включили обекти... И за денонощния строеж на метрото, така, аз чувам гласовете. Там сме включили забрани за обекти, които излизат обаче извън обхвата на държавни и общински обекти. Защото държавните и общинските обекти, например метрото, както вие казахте, са с линейни графици, които са приети години напред. Те са с европейско финансиране, има срокове, има съответните отговорности и отговорници. Няма как те да бъдат ограничени. Пак казвам, високият обществен интерес и кратката продължителност във времето на тези дейности е това, което трябва да се случи. Ами, не знам какво бихте приели за по-добро. Дали да ограничим строежа на метрото и да го забавим примерно с няколко години и да свършим на време и хората да могат да го ползват. Обществено питане по тая тема, защото ако аз живея в близост до метрото и имам бебе, ама въобще няма да ме интересува колко дни по-късно ще имам метро, защото знам колко трудно се приспива бебе и как откачаш, като се събуди от някакъв... Така е, и музиката действа по същия начин на бебетата. Това не е вярно. Това не е вярно въобще. Музиката действа на бебетата страхотно. Пробайте да пуснете на бебе Вивалди или Моцарт и ще видите как му действа. Пробайте хеви метал и ще разберете. Опускал съм хеви метал на сина ми, когато беше малък, няма никакъв проблем. Ама наистина нещата
са много объркани, защото едно е да му свириш с пиано на бебето, което спи, другото е да му дрънкаш с барабани на главата и кой ги регулира. Има скала, от която да речем по-силно, не може да се свири. Някой трябва да мери това нещо, ако се съобразяваме. Като не може да го премери, т.е. да забраним всичко. Не, като не можем да го премерим, какво правим? Как регламентираме нещата? Регламентираме нещата простичко като фасул. И в името на обществения ред не би ли следвало да има ограничения, които важат за всички? Просто е като фасул. Значи, това не е всички. Ние не можем да приравняваме, да регулираме и да правим всякакви такива левичарски неща, нали? Прилагайки ги към живота, реалния живот. А какво живот? Да направя? Двама зрители. Веднага казвам. Веднага дам вариант. Събота и неделя може да се свири, само че в по-малко часове. Например. Например, от 10 до 1 или от, и после от 5 до 7, да речем. Преди, но да не го забраняваме напълно. Преди 3 години сте го коментирали това нещо само. Да, само и най-интересното, хората... да. Ще ви кажа се малко, кое е най-интересното. Нека да чуем хората. Добре. Ало. Ало. Здрасти. Ало. Ало. Чуваме ли се? Ами да. Добър ден. Гледам вашето предаване по отношение на ремонтите, които се правят. Аз съм напълно съгласна с господата. Значи ще изтраеме ден-два месец. Така че това са неща, които са преходни. Да. Говориме, мене това, което ме лично ме засягна, тъй като аз живея в блок, в жилищните помещения, в жилищните сгради, е някакъв ад. Нека да не се ограничаваме в изискванията си от 2 до 4 и след 22 часа. Какво правиме в другото време? Сутрин след 9-10 часа някакви си надува музиката и го караме сватбарската до 2 часа. Спираме от 2 до 4 в 4-1 минута, тъй като сме свободни. Започваме пак над 85 децибела шума върви цял ден. Ако знаете какъв късмет имате, че изобщо от 2 до 4 ви е спокойно. Не говориме за съседите. Добре. От 2 до 4 е пълна тишина, госпожо. Абсолютна тишина. Какво за повече? За да не ни нарушава спокойствие от 2 до 4. Но през другото време какво правиме? Добре. Имаме ли още зрители или да си говорим, защото много малко време ни остана? Вие ги виждате... Още един зрител на бързо. Наистина. Слушаме ви кратко, точно. Ясно нещо, ако искате да кажете или да питате, вие сте. Добър ден. Искам да попитам. Обаждам се от Севлиево. Чуваме ли? Бързо казах. Да. Живеем в кооперация, която е на 3 етажа. И под нас, на партерния етаж, правят закуски. От 4 сутринта се започва един безумен шум. Разбрах ви, имаме и други, имаме и други запитвания. Това е шум. Това е шум. Вие чухте, че основното, нали, това, което взимат хората отношение, наистина е шума и са доста по-рестриктивни, отколкото сме ние били като вносители и после като общински съвет. Ние, между другото, за тези промишлени заведения, това сме го регулирали още в една наредба за търговската дейност. Там се правят замервания и така нататък. Предполагам, че и в Севлиево има подобна наредба, която касае рези, които мерят съответния шум от съответното производствено или промишлено. Тези замервания на мен наскоро ми казаха, че стават с предварителна заявка. Тоест, трябва да осведомят съответните предприятия. А и те май сълта, неделя не работят. Да, когато се иска разрешение за дадено промишлено предприятие и така нататък в жилищна сграда или в етажна собственост, те трябва да определят ден, в който идват и така нататък. Въпросът е вече, че след това се правят злоупотреби. Но това, което аз искам да кажа, нали, на колегата Мицов, те имаха представител в работната група, който работи с нас заедно. Доста представители имаха... си оттеглиха подкрепата от тази наредба, поради това, че... и си оттеглиха подкрепата, но те имаха достатъчно време да дадат своите писмени предложения. Аз и в дискусиите в комисията помолих колегите да го направят господин и да Илиев, кажат какво предлагат. Не можете да кажете, че не съм ви говорил за тези неща и не сме Митов, говорили на комисии. Ние с вас това говорихме на комисии. И съответно аз ви обясни какви са доводите и какво ни дава закона като възможност. И тогава защо ми карате да писмени, след като няма защото да минат? Защото вие имате е претенции спрямо текстовете на наредбата. Разбира се, че има претенции, защото има сбъркан фундамент. Още нещо има между другото, което не засегнахме, което също е важно. Днеска сутринта имах много интересна среща с 7 улични музиканти,
които дойдоха и казаха, че регламентът им е толкова объркан, ние сега го дообъркахме, като им забранихме да ползват озвучителни уредби с презумпцията, че озвучителните уредби правят звука по-силен, отколкото акустират акустично. Да. Не знам как само си представете как един певец, който пее на улицата, ще пее с плейбек. Тоест той не може да си занесе една малка колонка е такава, защото това сме го забранили ние с новата наредба. Отделно те казаха, че имат случаи, в които напоследък доста по-често се обаждат на районните си кметове, които би трябвало да им дадат местата. И там казват, не можем да ви дадем, защото те са раздадени местата и не можем да ви дадем да свирите. Нали? Така нататък. Няма регламент. Трябва да имаме регламент за уличните музиканти, преди да ги респектираме. Може ли това да се прегласува? По нашата наредба, то е задължително да се прегласува. Регламент, общината ще напише съответните правила, районните кметове ще дават съответните разрешения там, където на хората ще им е удобно да свират и съответно там, където няма да пречи. Трябва да се създаде работна група с участието на улични артисти, която да определи правилата, при които се случва това, защото в момента е пълна каша. В момента абсолютно не се знае кой дава централно кмета ли, районните кметове на него ли, районните кметове директно ли. Написано е в наредбата, мисля, че е достатъчно ясно. А господин Мицов като общински съветник винаги има възможност, той говори за тази работна група вече от една година, винаги има възможност. Между другото, имаше съгласие за тази работна група, но тя не се инициира така или иначе. Това зависи от всички нас, включително и от вас, господин Мицов. Добре, благодаря ви много. Ще ме уволня, ако предаваме. Само да кажа нещо. Накрая, скъпи зрители, слушайте хубав български шум. Благодаря ви. Това е... Добре, няма да ме... май няма да ме уволня. Но това е манипулация, в крайна сметка. Зрителите ще преценят. Ще продължим тази тема според мен, защото много-много още има какво, освен ако не решите да я прегласувате в даден момент. Утре ще обсъдим кога и какви граници да поставим на клетите ни деца. Във втората част ще обърнем внимание на един от най-големите проблеми на 21 век. Трафикът на хората и опасността за нашата страна. Бъдете с нас точно в 15:30. Сега следват новини.